Здравейте, приятели! В тази серия от поредицата Орхидеи под прожекторите ви представим един фаленопсис с много интересна история. Не мога да ви кажа име, тъй като това е резултата от един крос на изцяло бял фаленопсис с незнаен друг фаленопсис. Историята е такава, че 2016 година моя позната ми даде шушулка, образувана върху белия фаленопсис, като нямаше представа кой е другия родител. И моята роля беше да предам шушулката на друга моя позната, която работи в лаборатория и култивира различни растения и съответно да се опита да я посее и да видим дали ще се получи нещо. 3 години по-късно, 2019 година, моята позната, която работи в лабораторията, ми връчи няколко бебешорчета фаленопсиси от тази посявка, които аз трябваше да климатизирам в кореня в вече нормален субстрат. Съответно, това, което виждате, е едно от тези бебенца. Само искам да ви покажа за какъв размер става въпрос. Растението е огромно, огромно, наистина огромно. Смятайте, от 2019 година, в момента е 2022. Това растение, в Саксия 12, помежду другото, тази година вече имаме цвят. И то какъв цвят? Огромен. Общо 4 цвята с потенциал за още. Но това е резултата на години търпение и грижи. В описанието на клипчето ще ви сложа линк към албума на това растение, за да видите по снимки цялата хронология от даването на шушулката и пристигането след това при мен, как се е развивал, колко бързо е растяло. Интересни са цветовете. Не е фаленопсис по мой вкус от гледна точка на размера, защото все пак е огромно растение и както виждате го държа окачено, тъй като няма къде друга да го сложа. Съответно цветоноса е колкото ръката ми дълъг, но цветовете са много, много едри. Естествено, хибриден фаленопсис не е ароматен, но пък за сметка на повечето ми видове фаленопсиси, цвета е огромен. Та, исках да ви споделя тази моя гордост, защото наистина я считам за гордост и просто да ви кажа, че ако проявите търпение в отглеждането на орхидеите, те са способни да ви се отблагодарят по невероятен начин. Не съм си и представяла колко време ще отнеме, докато разцъфтя това бебешорче, което дойде при толкова години при мен. Но ето резултата. Орхидея с цвят. Естествено, в промишлените сфери, да го кажем, където се култивират фаленопсис и всякакви други орхидеи на конвейер, отнема много по-малко време, отколкото ми отне на мене, за да стигна до тук. Но пък си заслужава си. Това е от мен и от този интересен фаленопсис, отгледан от семенце. До скоро!